Здравейте, здравейте и да подхващаме колтученето на доматите, което до този момент аз лично въобще не знаех как става, какво означава и въобще как трябва да се направи тази работа. Свекървата ми показа и започнахме заедно да правим редовете, като едновременно с това привързвахме доматите с новата машина, която имаме в употреба. Това е автоматично си завързва. Съответно, ние с канапчето ще да ни отнеме доста повече време да направим с канап всичките доматки, но с тази машинка бързо, лесно, вкусно, абсолютно съм доволна от нея и ще се ползва както за всичките зеленчуци, така и за лозите евентуално. Лентата е достатъчно здрава, захваща се с телботче накрая, прекъсва се и продължаваме към следващото коренче. Доматите ги колтучихме и вече се надяваме на хубава реколта. Може би още един път ще се наложи, но до тогава има известно време. За сега беше доста по-важно да ги привържем, защото пораснаха рязко, доста бързичко и наистина не искаме като духне малко по-силен вятър или при някаква буря да ни ги събори на земята и да се чудим после какво да правим и да изхвърлим така хубаво вързалите доматки, които наистина ни радват окото само като ги погледнем. Вероятно към края на месеца ще има да си хапнем от тях, което пък е още по-хубаво и реално погледнато ще ги поливаме през 5-6-7 дена, там зависи как е климата и само ще чакаме да берем от тук насетне, за да може да си опитаме плодчетата на труда. Около половин час ни отне да направим цялата тази работа, след това си изхвърлихме тези колтуци, които махнахме и вече чакаме да изсъхнат, за да може естествено след това да ги телепортираме към сметището и да не трупаме на празно боклуци, но реално ги чакаме първо да изсъхнат малко от малко, защото тези чували с мокра трева и разни листа, рязани от всякакви зеленчуци, разни клони, каквото и да режем, е доста тежко и обемисто, а като изсъхне става 2, че и 3 пъти по-малко. Това свършихме. Междувременно Тенко коси яко, защото тревичката само това и трябва, слънце и вече сме пуснали пръскачките по целия двор, вече се пръскат, за да ни подсъхва тревата, защото на едно-две места видяхме, че е започнала лекичко пак да се прави дупките като от миналата година. Не са толкова фрапантни, но реално ние искаме да се получава това нещо, затова вече си пръскаме, пък и е доста топло, така че това е вариантът да си запазим зеленото килимче по двора. След като разполагаме с всичките видове косачки вече, дори едната може би ще я продадем, защото не ни върши работа, тази акумулаторната, която беше, защото тя реално се изтощава супер бързо, не може да се мине много голямо пространство с нея. Наистина лека е, удобна е за работа, но пък да се зарежда на всеки 15-20 минути по 1 час, въобще никак не ни се връзват сметките с тази работа, затова вероятно ще я елиминираме. Имаме си самоходна, имаме този тример, който се ползва за по-тесните пространства и там, където има повече камъни и разни препятствия, които могат да объркат работата, и робота си коси останалата част от пространството. Наистина, така вече с всичките уреди, които имаме, ще можем да се справим с голямата тревна площ и отпред пред къщата също, където е тротуар, да го наречем, около пътя пространството също трябва да се коси и пред къщи, че и някога и около комшиите, за да може да се завърши то, където ще минем пред нас, тогава ще минем и от другите страни. Така процедират всички в селото, така че и ние така се правим смело и въобще няма никакви грижи. Разполагаме с техника, разполагаме с задното устройство, което е Тенко през повечето време, така че действаме яко. Тук сега подразвам тези годжи-берита отзад, които наистина са полудяли. Постоянно ги подразвам през 2-3 месеца, но те си растат и яко и колчетата, които сме им набили да стоят изправени, просто вече не ни вършат някаква работа, защото стават все по-високи растенията и дори при липсата на вода, защото там горе не ги поливаме никога, да кажа, може би по 1-2 кофи вода лятото виждат от цялата работа, те полудяват да растат, както и тази псевдоборовинка, която
насадих последна, но тя пък реално най-много и хареса да бъде там. Що ми харесва да си живее, но се беше разперила прекалено много. Обрахме си грахът, защото вече си има шушулки, които са си твърди. Вътре си има за втори път го берем всъщност. Има си грахчета, които са си годни за хапване. Направихме си една лядна супа и предстои да си направим още една, защото те долу-горе стигат за такова потребление, но в крайна сметка си е нещо свежо от градинката, което си е вкусно да си го хапне човек директно, да си го сготви след като го набере и да си реши проблемите. Сега ще ви покажа и остатъка от градината и какво се случва там. Ето ни ги картофките, преслушали сме ги вече и сме наясно, че са си дали плодчета. Скоро може би ще трябва да се поливат и те, защото наистина все още не сме ги поливали и трябва малко да понаедреят. Поливаме предимно краставиците, поливаме чушките и отпред бустанчето, което ни е с няколко динки и пъпещета, защото те се нуждаят от вода, също колкото краставиците, въпреки че тези бустани едно време, как са ги поливали хората, нямам представа, но в крайна сметка са се справили доста, даже сигурно по-добре от нас. Та реално ние поливаме, за да може да се натъркалят едни дини и пъпеши, да се чудим какво да ги правим. Ето го домата тук, вече превързан с тези червени лентички. Доста подредено се изглежда, а и, както ви казах, отнема малко време, което реално е супер хубаво. Вече имаме в селото една железарийка, в която също се продават такива ленти за машинката. Доста добре е заредена и ние сме на върха на щастието, че имаме подобно нещо в селото, както има и пекарна, която се пече абсолютно всеки ден хлебче. Така вече и железарийката си действа с пълна пара. Ето ги краставичките, които доста имаме миниатюрни и следващата седмица вероятно ще наберем колкото за 2 салати, даже не за една. Ето наистина има доста плод, който е от първата партида. Втората все още не са започнали, но първата партида, която насяхме директно от корени, си работи и яко. Ето колко миниатюрни краставички има, които ще си станат супер хубави. Тези дни ще насеем и трета партида, които да бъдат още по-късни. От семенца няма да бъдат коренчета купени разсъд. Слагаме си семчиците, както миналата година, и си имаме краставички за по-дълго време. След тях вече следват тиквичките, някое друго патладжанче, 3 бройки, защото вече наистина след миналогодишният ни опит, който имахме, просто в повече ни идват, ако са повече. Тези патладжани са супер плододаващи и като са нареда с краставиците и тиквите се поливат нон-стоп съответно, да наистина се разбиват да раждат патладжани, така че 3 корена абсолютно достатъчно за 10 пържения през лятото. И приключваме с патладжаните. Това е градинката, всичко си имаме, което ни е необходимо и започваме тогава отпред да работим по това пространство, което искаме да направим с декоративни камъчета. Имаше, след като мина известно време, след като чистих тревата миналата седмица, имаше какво да се желае. Наистина доста е сбита почвата. Мислихме първо да прескубим там каквото е останало, за да може да се елиминира тревата. Вече финално, преди да сме сложили плътнището, което си закупихме, минавах с търмък, минавахме пак с мотиките с свекървата, за да може да се дообере всичката тревичка. Пак събрахме 2 чувала, нали, в крайна сметка, след като аз чистих един път, все пак имаше доста материал и за второто почистване, но пък наистина ще се получи едно хубаво местенце. Следващата седмица чакаме да ни докарат камъчетата, като ще ги стоварят някъде пред гаража и ще видим, предполагам, с ръчната количка, ще си примъкваме материал и ще си изсипваме там. Все още не знам как ще ги подравняваме тези камъчета. Планираме да направим една пътечка още от плочки, но за момента нямаме плочки. Може да се направи в последствие това нещо. Да се продължи по края покрай лозите, да може да се ходи евентуално, защото чакъла, като завали дъжд, вероятно ще се парзаля, а пък и да не го разместваме постоянно, да си има някакви стъпчици, по които да се минава. Съвсем просто, отпред в градинката, както го направихме с 6 плочки, наистина си улесняваме живота, защото нито стъпваш в кълта, нито пък настъпваш някое растение
по погрешка, просто си преминаваш по пътеката и си поливаш всичко, което е необходимо да се полее. Цветенцата ги организирахме около тези плочки, като претърпяха малки преработки в скоро време, но наистина се получи отпред добре и затова мислим да го направим насам също с тези плочки. Ще отделим от тревата камъчетата и се получава тази алейка, която след малко, като ви покажа, като постелихме платнищата, наистина си изпъкват растенията, макар и на черния фон, като доста добре се получава, като стане бяло, като си аранжираме вече всичко, ще стане наистина една атрактивна предна част на къщата и ще си ни радва. Ще сложим още там фигурки или каквото решим, че ни е необходимо като декорация и отпред фасадата ще стане супер хубава. Остава всичко да санираме, нали? Но в крайна сметка двора към момента си взима по-голяма част от времето и труда ни. Действаме си отпред с тези платнища. Бяха ни останали едни скобички, с които се нареждаше кабела на косачката по двора, там, нали, където да го ограничава, къде да ходи и къде да не ходи. С тези скоби доста лесно се справяхме да застопорим платнищата там, където е необходимо. Те се набиват в земята, съвсем лесно е, отпред са се заострени, отгоре имат като гвозди изглеждат приблизително, само че са с две части отдолу, които се забиват за земята. Преди това се бяхме чудили с какво ще го подпираме, с камъни или с какво, но така се стана бързичко и лесно. Реално, колкото го бяхме мерили това пространство, 10 метра и там 10 на сантиметра отгоре е дълго, а на широчина е 3,10. Купихме си такива материали, които са по 1,50 м широки и са дълги по 5 метра. 4 пакета реално ни отидоха за тази работа, да може да си покрием цялото пространство и да си действаме от тук насетне, да не изниква трева до момента, в който докарат камъните и да може да си ги подредим по-живо, по-здраво и да си живеем живота. Все още не бяхме супер наясно дали около растенията, които вече са насадени, трябва да се остави по-голям отвор или пък директно около коренчето да се изрязва. Направили сме го около корена, защото все пак има опция да се изреже по-голяма дупка. Ако бяхме оставили по-голяма, пък не трябва, вече ще бъде проблем. Но ще проучваме допълнително как да го направим, за да може хем растенията да си живеят добре, да могат да се напояват там, където са, хем пък да не изниква трева, която да трябва допълнително около растенията да се маха. Нали, не говорим за едно-две стръкчета, те естествено ще изникнат тук-таме, защото няма как да се изреже точно плътно около корена и хем нищо да не излиза от там. Но в крайна сметка искаме да си минимализираме работата там и да не пипаме почти нищо по тази градинка, която си с камъчетата, само да се полива, без да се изисква от нас допълнителна работа, като плевение, копание, фрезоване или каквото и да било друго. Тези растения, които са около лозите, за момента се остават, няма да ги пипаме за сега. Те са си там, цветенцата, имаме засаден разсад за борчета, който преди беше в кофички, но вече в тези кофички му се видя много малко почвата, го преместихме в земята, плътно до оградата, за да може да пази сянка и да се развиват там тези борчета. В някакъв момент ще ги преместим където им е мястото, ще си направим едно живо плече покрай оградата, но за сега са твърде малки и при косенето ще си отидат геройски, никой няма да ги види и ще бъдат окосени. Просто това ще бъде съдбата им, ако ги засадим в това малко състояниеце. И това е. На финалната права сме. Показвам ви какво се получи като вариант. Наистина, още в този си вид ни харесва как се е случило. Като наредим камъните, вече ще стане чудесно, но това ще бъде следващата седмица. Само да дойде камиончето и започваме да действаме. До нови срещи, всичко най-хубаво и чао!